Седмата и предпоследна точка от нашия списък са това вие да си разграничите ясни роли. В едно съдружие обикновено, приемайки дори, че е 50 на 50, както е във всяко едно съдружие в живота, така както и в партньорските взаимоотношения в инвестициите, вие трябва да имате ясно разграничени роли. Обикновено винаги единия е по-добър в комуникацията с работници, по-организиране, другия пък може да е по-добър търсач на потенциални възможности, да обича да рови повече, да намира съкровища и да го влече повече търговския процес, отколкото техническия, да кажем, при първия. Ясно разграничени роли, за да знаем в дадения проект кой от партньорите каква функция и каква роля ще има до финализирането на самата инвестиция.